Добро утро и от неделя. Ако не знаете, това е новия път към гребната. Та, отиваме към гребната. Много красива къща. Вчера ходихме до там и беше много приятно. Тази мъничката си спи. Вече е на 45 дни, вместо другото. И може би по-често ще я виждате в видеята ми, защото няма какво да спазвам вече като криене. Като наблюдавам много мои колеги и си показват бебетата още от раждането, което малко ми стана странно на мен. Да качваш съдържание с съвсем новородено бебе, нали все пак повече хора имат тези вярвания за 40 дни, но не всеки ги спазва, така че това е положението. Днес е много приятно за сега, е хладничко, затова и тя е завита. Все пак е 7 сутринта, но в последствие става жега, така че се възползваме точно по това време. Колкото пъти излезем вечерта, толкова пъти почти плаче, защото явно ни е жега и ни харесва. Затова и няма да излезем много често вечерно време, освен ако не е в 9 часа. Тогава не плаче, но тогава е доста по-хладно, отколкото в 7-8. Ето вече сме на гребната. Вижте колко е приятно сутрин, спокойно. Не е пече още слънце, някой се събуди, естествено, защо пак не. Но надеждата, че може би ще заспи пак, си остава. Реално и да будува сега не е проблем, защото тя се изпава доста добре през нощта. Даже се изпусна пак едното хранене. Заспава в 10 и се събуди в 3 и нещо. А трябваше да се събуди в 1, да. И тя се буди 2 часа по-късно, 2 часа и половина. Бях се изпуснала едното хранене. И после сутринта се събуди чак в 6:30. Така че добре сме. Аз съм поспала колкото можах. Реално не съм спала добре не заради нея, а заради шума отвън. До нас има едни кучета, които лаят много. Ама много наистина. Непоносимо е. Тази нощ имаше една случка с някаква котка. Чак Георги скочи. Мислеше си, че аз нещо се е случило с мен и с Елизабет, че нещо сме паднали или нещо от този сорт. Но навънка някой блъсна котка или аз не знам, нещо стана с една котка, за съжаление. После някой гърмя. После дойдоха те от чистота с техния скърцащ камион. Изобщо беше много шумна нощ. Не заради бебето, което е най-странното. Тези двете играчки, книжката, която виждате в момента захваща с една си ръка и тази висящата са топ попадение, защото това са играчките, които най-много их харесват. Защото са черно-бели, а както знаете, бебетата виждат началото така черно-бяло и трябва да са им по-контрастни цветовете. Това е играчката, в която се заглежда. Отделно си има извънче, издава мелодийки, има и огледало, както и книжката, така и висящата играчка. Изобщо пълна програма. Аз да ги показах в предишния влог. Там може да видите на коя марка са. Иначе ги взехме от Хиполент. Вижте колко си ги гледа. Даже да и усмихва. Доста е заинтересована от тази книжка. Нали бе, мъничката? Нали, мъничката? О, бузи. Исках да я хвана докато се усмихва, но разбира се, в момента, в който не да снимам, широката усмивка беше смъкната. Много е сложно да я хвана в такъв момент. Същото беше и като ме риташе в корема. Искам да снимам, докато рита. Взимам да снимам. Докато не съм взела да снимам, тя не спира да рита. Взимам да снимам и тя спира да рита. Това е просто не написан закон с едно от нейните действия. И така, сега ще разтоварвам количката и ще се гледаме. Очевидно няма да спим. Може да заспи сега вкъщи, не се знае. Но що ме спокойно не ме притеснява. Почне ли да мрънка, значи тогава в тало. Ето ние вече на ръце. Мъничката. Изпитвам огромно удоволствие да целувам по главата. Общо взето. И нямам търпение да става по-голяма, за да може да играем на повече игри. Защото сега игрите са доста ограничени. Общо взето се въртат около упражнения на врата и зрението. Ето така се доизпива кафето в къщи. Тя си се люшка, от време на време гледа тези висящите. Ето това буди, тези ръкавички са от Next. Между другото, наистина съм много доволна. Чорапите са и от Zara и от тях съм доволна. Смятам, че всичките тези магазини имат добри дрежки.
Това не го стягам, защото тя се стои все още кротко и няма смисъл да е стегнато, тъй като аз съм до нея, както виждате. А люлката е на Чиполино. И така, общо взето до нея си пия кафето и я люшкам. Тази люлка за сега я харесва много. И другата, която е легнала, но легналата по-скоро, когато е в по-спокойно състояние, ще заспива, тя я успива. След малко ще мъчим да се преспиваме общо взето. И за тези, които питат как горе-долу минават нашите дни, общо взето сега. Също се занимаваме и с салона, но за това по-късно ще ви разкажа. Така, докато малката се доуспива, след като си хапна добре, се сетих да спомена относно погачата, тъй като някои от вас задават въпроси, защо никой от моите близки не е присъствал и така нататък. Реално не, че не са били поканени, просто нямаха възможност да пътуват от Плевен до тук. Майка ми, тя не е в състояние, в което може да дойде, тъй като някои от вас ще се сетят, някои знаят, които ме познават лично, защото аз налично с доста хора съм си го казвала, не е някаква тайна, но тя има едни лоши навици и може да откара няколко месеца, в които да е окей, но после може да откара и един месец и повече, в който да не е окей. Затова и аз не съм толкова близка, защото цял живот съм се грижила, докато бях там за нея, но за тези истории ще дойде някой ден в бъдещи моменти, в които ще споделя. По принцип съм замислила нещо, начин по който искам да споделя, защото знам, че ще бъда полезна и ще помогна. Само трябва да имам времето и да го направя, да осъществя тази идея. Но задава се тази идея, ще бъде осъществена в бъдеще. Просто иска време. Но горе-долу ме подразбирате. Нито сме първото семейство, нито такова, да. Затова и моите близки не участват толкова активно в присъствието. Сега реално от баща ми страната просто нямаха възможност да дойдат, но след като... Но скоро ще дойдат до Пловдив да не видят. Така сме се разбрали, просто така се получиха нещата. Сега. И това е реално погледнато този голям въпрос защо. Момичето, за което питахте кое е, това е Руми. Руми успя да пътува този път до Пловдив. Не, че и друг път не е била покана, просто пак като не сме в един град не става толкова лесно. Тя ми е приятелка от 3 годишни. С нея се познаваме от деца. Аз съм живяла даже с нейната майка в един мой период в живота, защото не иска да се превърна да живее при майка ми. Да, тогава живях при нейната майка, даже нейната майка и нашата счетоводителка на фирмата. И така, общо взето. Просто гледам да не застане да се запита глава в мен, защото един път го направи този номер. И това е накратко кой, какво, защо. Не, че съм длъжна да се обяснявам, но така ще чувствам аз по-добре да го споделя това нещо, защото ми омръзна под влоговете да се пишат въпроси от този сорт. Между другото, днес Георги има рожден ден и да ви кажа и тук на вас, но той не си обича особено много рождените дни и не обича да ги празнува, което за мен е много странно, защото аз пък обичам да има поводи за празнуване, като всеки нормален човек. Но той не е фен на рождените си дни. Казва, че повече се вълнува за моят рожден ден, за налеги, вече за на малката и така. Може да споделите в коментарите вие как сте по този въпрос. По-късно днес ще отидем до неговата майка и нейния мъж, да ги видим за първи път с малката и да ги почерпим. Това е здарство днес и по възможност ще минем и през мола, за да купим на Мати подарък, защото и той имаше рожден ден на 9 и така. Това е плана за деня. А защо тя е в ръцете ми? Защото сега е киселячка. И ако не, в ръцете ми няма да спи. Вчера си спеше цял ден така, както трябва, но днеска е киселячка. По-късно. Чувате озвучението. На един баща, който е против носенето на ръце на бебето. Но когато е киселячка, това е варианта. Предпочитам да е в мене и да е спокойно, отколкото да я остава и да не си вземе съня и да стане още по-зле положението и в крайна сметка пак ще завършим в това положение. Така че, да, има си такива моменти.
Нормално е, все пак на нея се случват толкова много неща едновременно и не е лесно. И сетих се още нещо, искаме се да отидем и до центъра, защото там има магазин за бебе носене като цяло и може и да вземем слинг. И не знам какво ще ми препоръчат, но ще видим там, като стигнем. Ако стигнем днес, ако не е днес, ще е утре. То всъщност днеска, за където е неделя, боже, аз забравих, то няма да работи. Демек, утре ще е. Това видео го записвам за трети път, не знам, се нещо не ми харесва, става прекалено дълго. Щях да ви разказвам какво се случва с салона. Щяхме да наемаме една жена, даже тя се изпрати личната карта да й вкодираме договора. Вкодирахме договор, трябваше да дойде в събота да подпише договор. И така и никой не дойде, никой не ми се обади. И това е положението. Това ще да е втора работа. Ние щяхме да се съобразим с това нещо, да е втора работа. Следователно да не е това, което ние търсим на 100% и което ни устроява. Но това е. Никой не ми се обади. Никога аз това не мога да го разбера. Голяма жена. Като цяло и от младо момиче не бих го разбрала, защото аз не съм постъпвала и не бих постъпила така. И някога, ако сте се чудили какво качество много мразя в хората, точно това е да кажат нещо и да не го направят. Мишкастито. Да, много е грозно. Наистина е много грозно. Аз лично това съм го намразила още от майка ми, защото като бях малка, тя много често ми казваше, че нещо ще се случи и то не се случваше. И аз лично съм се задала за цел, че когато кажа нещо, че ще го направя, ще го направя. Може да се забавя, но винаги си удържам на думата, а не просто е така. Да си остане така в вятъра. Много ме дразни. Просто дори да не ми изнася това, което съм казала, че ще направя. В последствие да съм си казала, що го казах, нали не ми се прави сега това. Край. Аз съм го казала. Поела съм отговорност, дала съм надежди на човека срещу мен или хората срещу мен. Следователно, трябва да си удържа на думата. Да не използвам негативни неща. Та, общо взето, сега решаваме да не търсим служители, да изчакаме да мине малко време. В крайна сметка, дори да са наложили някакви по-сериозни обрати в салона, да, нас не ни бърка. Били сме подготвени малко или много за това, защото сме наясно в какъв бизнес се въртим. Сега малко кофче прозвучи, но все пак работим и с жени. И че аз не съм жена, но общо взето винаги сме очаквали, че нещо такова може да се случи. Надявали сме се да не се случва, защото все пак винаги сме се старали да даваме. Вие сте били свидетели на много от ситуациите, на някои не сте, но други сте били свидетели. Но все тая явно някъде сме сбъркали или просто това се случва и е нормално и колкото и да даваш, това си е вреда на нещата. Като цяло ние все тая. Минало за минало и това ще мине. Имаме си нещо много по-важно и ценно тук до нас. И всеки ден съм благодарна, че я има и си я гледам с кеф. Но това е. Просто си споделям изумлението за това да искаш да се вкодира договор и да не се обадиш дори, че няма да работиш. Да. Явно още изненади има какви да видим в сферата. Поне вие заедно с нас ги виждате. Нещо по-положително послушах ви. Взех от това гнездо на Котенхъг. Как го казах, Котенхъг. И съм доволна между другото. Ето вижте как спим. Хванати за ръчичка. И да, доста е хубаво. Аз се спрях на това с ушичките. Най-симплия. Тъй като другите са изшарени, исках да има едно изчистено. Така че да. И много лесно се сваля възглавницата да се пере. Не знам дали само моето дете така наляво надясно се клатушка на тези люлки. И така шезлонг или люлка, всеки различно му казва, но пишете ми дали вашите падат наляво надясно. Бях забравила да ви кажа между другото, че на погачата на Елизабет, деня на погачата, Георги го блъснаха, докато е бил спрял. Да, ето сега те взимам. Сега те взимам. Старая се да не взимам при всяко мрънване. Докато е бил спрял на черната сфера, са го блъснали, но за щастие не е фатално. Защото все пак може и да бъде фатално, така че се радвам, че не е фатално. И да, това го казвам с идеята да внимавате като шофирате, защото ако бяхме аз и малката в колата, може би тя ще да се стресне и не се знае как ще да се отрази. Добро утро от понеделник и ние, които ще минаваме пак офроуд с количката. Защото, да, няма как. Трябва да заобикаляме водопадите в парк Ружа. Не знам какво правят с тези пръскачки, какво се мъчат да поливат горните клони на дърветата ли, не знам. Но хубаво, че количката минава лесно тук по тези неравности.
Пак сме си вкъщи, пак така се преспиваме. Този стол е много добра покупка, само да ви кажа. До сега очите ми да кажа, защото сега се смях, защото помолих Георги за телефона и той ми подаваше дистанционното на климатика. Страхотно. След малко ще се опитам да я оставя и като се успи хубаво и да ви разкажа какво се случи вчера. Беше ужасно. Преди някой да е казал нещо, че тя пак е на ръце, чувате какво се случва. Да, с това също късмета ни обягна ретрограден Меркурий. Това е положението. Ретрограден Меркурий. Да. Щях да ви обяснявам някакви неща, но напоследък толкова неща се случват и мисълта ми обягва тотално. Очаквам скоро да ми дойдат на гости към средата, края на месеца от на баща ми страната. Брат ми ще мине, ще дойде ми Таня и баща ми евентуално и много се вълнувам и за това, защото просто за погачата нямаше възможност да дойдат, иначе бяха поканени. И така, както споменах, майка ми също ще идва, но ще дойде когато се оправи. Да. Какво друго щях да ви казвам? Щях да казвам нещо, но бях сетила преди да почна да снимам видеото. Да, гръбничката на Елизабет с името я намерихме, между другото. Беше на единственото място, на което не съм проверила. Пък след това я загубихме пак. И има една група Пловдивски мамите или нещо от този сорт и там една жена беше писала, че е намерила. И се срещнахме и по случайност тя даже живее там, където ние живяхме преди. Направо голяма случайност. И пак е при нас, но няма да я слагам, защото не искам пак да се изгуби и искам да измена и червения конец, защото толкова пъти да се губи, значи този червен конец е за смяна. Пристигна и една нова с кръстче. От една страничка всех бях качила в Инстаграм, някои от вас са видяли. И тя даже е на ръката, защото вижте, няма висящи конци, е много удобна. Ще потърся по-късно страничката, за да ви кажа името, ако искате и вие да си вземете за дечицата, защото са много удобни. Има златни топчица, пък кръстчето от някакъв специален камък беше, но не помня името. Иначе на кръка съм изложила тази от Никола. Така че има и на крака и на ръката вече. Благодаря на ремонтите. Пак ще си слагам лепенки. Аз ги махнах, защото ръката ми помина, но явно пак ще трябва да слагам лепенки. И утре е ден за ваксина. Направо от сега ми е напрегнато за тази ваксина. Не знам вие как сте. На мен просто това е първата ваксина, която ще поставят и ние сме извън болницата и може би за това така съм притеснена. Ще купим панадол със сигурност. Педиатъра каза да ни давам преди ваксината, защото едва ли не е намалял правилното възприемане на ваксината. Спирам да снимам сега, когато съседите решат, че ще може да се чуваме, ще седим пак. Ой, забравих да ви се похваля. Не стига, че правят ремонт. Повечето пъти не се спира в 2 часа от 2 до 4. И 2 дена нямахме и асансьор. Хубаво, че живеем на нисък етаж. Защото ако бяхме както преди на 8 етаж, всъщност поне там имахме гараж. Така че количката ще да бъде оставена в гаража. Просто е убийствено това нещо. След малко тази малка маймунка, моята най-добра приятелка, ще се мести в леглото си. И се надявам да си поспи там. Добре. Да видим. Сега сме на люлката. Малко да ми починат ръцете. Тя си хапна и сега е време за люлеене на люлката. После се мъча да я преспа. Защото и остава ми да стои някакво време будна, само че трябва да я наместя. Добро утро и от вторник. Днес е деня на ваксината. Ето, да ви се покажа. Най-сетне си облякох този панталон, който ми е от Bohemian Online Shop. Все още си имам корем малък, ама това е положението. Така ми е удобно с този панталон и с потник, да не повярва човек. Рядко ми случва. Леди, ти иска при мен, сега искаш вътре в стаята. Вижте, това кученце. Постоянно иска нещо. Даже на моменти майко ще иска повече неща от бебето. Пак си сложих лепенки, защото се налага. Чакаме да стане време. Жени ще дойде след малко вкъщи да стои с Лейди. И ние ще ходим. Надявам се да мине всичко спокойно и нормално. По принцип бих си сложила малко грем, ама не знам дали да си слагам.
Може да сложа малко биби крем, този, който си ми е любимия на мен. Ето го и него, този е свършил, но и 30 номер имам някъде, обаче къде точно, аз не знам, но това ми е най-любимото от доста месеци насам. Но за повече слагам фондиотен. Сега в случая това си е за ежедневието. Има и фактор, но кой фактор беше? Че слънцето нямам спомен. В другата стая се спи на музика. И аз за това съм тук в детската, докато снимам, защото ако снимам с музика, YouTube няма да е доволен от това. С нощи не беше от най-леките нощи, защото реших да послушам Георги и да не я събуждам за хранене, при което тя спа 5 часа. 5 часа и малко подред. После се събуди, разбира се, в 2 и малко да се нахрани. Бързаше, разбира се, за храната си много. Но проблема не е това. Проблема е, че след това до 4 часа и малко с 300 зора заспа. Нали, разбирате на мен колко ми се е спало. Сега, като отидем на личния, ще коментираме с него това нейно будуване, защото малко или много ме притеснява. Все пак е новородено бебе. Тя сега, като не спи, какво ще правиме, като порасне по-голяма? Тя тепърва трябва да почва да не спи, а пък аз смятам, че съня е важен за развитието й. И се притеснявам така. Въпреки, че тя няма на кой да прилича да обича да спи много, защото и аз самата не спа много от дете. Вижте каква голяма разлика прави този биби крем. Фондиотен или всеки различно му казва. Мен не ме... реално тя беше спокойна, това е важно да се уточни, защото не е плакала, да е нервна, като стои будна. Но аз пак се преснявам. Може и да се преснявам прекалено много за много неща, излишно. Може и това да е. Но може да ми споделите, вашите бебета будуват ли толкова много или спят? Защото ми е много любопитно. Защото съм попадала много видеа, че има много такива бебета, които будуват. Но пък има и много такива, които спят. И сега, не се знае. И мисля да поръчам една като чувалче за сън, който да като за повиване да става. И отделно една машинка за бял шум, която Сузи използва и е най-доволна от нея. Даже ми даде и промокод. Така че ще ви държа в течение. Ако го вземем и какво е да ни е харесало, сега спи в баща си. Ваксината. Вече сме в къщи. Видях се и с Жени и затова изключвам да говоря по-късно, а не по-рано, веднага след това, защото бързахме след ваксината да се преберем. Исках да се видя с нея, докато тя има време, защото и тя има бебенца, кученца, много сладки. Той пуделчета. Много искам да си вземем едно от тях, но няма как да се случи сега това, защото малко ще ви дойде претоварено положението в дома ни. Иначе ако можеше веднага щях. Стой бе телефон. Веднага щях да си вземем. Опитвам се да навия Георги, ама не поддава този път. Така, какво ще хапвам днес? Явно ще се държим с телефона, няма да е подпрян. Какво ще хапвам? Георги ми е взел 3... Защо ми е взел 3 различни вида спагети? Трябваше да вземе един вид. Но ето тези спагети на Маги са много вкусни. Как ги приготвям аз? Преди си кипвах води и глупости. Сега просто сипвам в един тиган малко вода, много малко. Горе-долу е толкова. И ги слагам. И те си я поемат и така не ми се налага да отцеждам вода или не такива работи да се занимавам. Та ще си ги направя тях. И ще си запека на тиган. Не знам как се води това. Гъби имам останали с масло. Част от тях малко гъби ще добавя. Не знам първо гъбите ли. Първо ще направя гъбите. Сякаш ли... Искам да направя спагетите с гъбите. Но да не мацам други такива. Други тигани. Искам в един тиган да свърша всичко. И ще го измисля. Първо гъбите би трябвало да направя, след това спагетите, защото спагетите са по-бързи, гъбите искат повече време, така че първо ще сложа гъбите с масло и после ще добавя вода и спагетите. Заедно с моята най-добра приятелка, готвещи. Да ви кажа, между другото, стигам до извода, че гъби най-трудно се стават в малко масълце, защото този ден ги готвих, нямах масло и готвих с олио.
Няма нищо общо от аромата. Сега даже не съм сложила още никакви вкусители. Сложила съм само масло. И след малко ще добавя нудлите и малко водичка, което ми посеща, ще я сложа една чаша. Ще си сипа вода. На тази мъничката спеше, естествено, като майка има вече работа, реши да се събуди. Спеше, докато имахме гости, но пак нищо. Важното е да се взима нужния сън, да е добре и да не дига температура след ваксината. Защото все пак сме се заредили с панадол. Да, горе-долу една чаша. Сега чакаме да почне да ври малко водата. Може да долия още мъничко обаче. Защото чашата ми беше пълна догоре. Ох, нямах търпение да мине момента, в който да мога да ви показвам Елизабет, защото през по-голяма част от деня тя е при мен и беше доста сложно. Сега толкова капна вода. Беше доста сложно да снимам влогове и да трябва да ни я показвам, признавам си. А така си улеснявам живота в пъти повече. Така че свиквайте. Това е положението. И между другото сетих се друго да ви кажа, ценете си бабите и дядовците. Ето тя заспа сега. Супер. Нека да спи. Има още един час до хранене, така че е добре да си бодрем още малко. Защото аз и Георги със всеки изминал ден осъзнаваме колко е хубаво да имаш роднини, които ти помогнат мъничко. Реално бих я оставила при Лели ми Таня, но тя е на Плевен. Така че ние си се гледаме. Това е положението с тази мъничката. Много е пораснала. В сравнение с това бебе, което беше когато я родих, изобщо нищо общо няма. За ваксината плачеше си, но добре, не плака толкова много, колкото можеше да се случи. Единствено кофти, че трябваше да почакаме малко повече преди да влезем при педиатъра, защото имаше забавяне с графика, разбира се. Но успях да я приспя, да не повярва човек и да задържа да е спокойна преди да влезем. Мериха я. Имам основното за днес. Това ще хапвам тези пакетчета спагети с малко гъбки. Стана муха много хубаво. Добавих ето от този сос. Много ми харесва. Наваксвам си с лютото, защото като бях бременна избягвах да ям люто, за да не подразня нещо бебето, знам ли. Не исках да рискувам, но иначе аз обичам много люто и ми липсваше това в ежедневието. Не изглежда много добре. После ви кажа ли са бъде вкусни. Малката спи, малко проплака. Никак беше по-раздразнителен плач и сега спи. Аз съм малко луда и следа температурата, въпреки че то, ако дига, всички ми казват, че вечерта ще вдигне. И педиатъра по принцип ни каза да не слагаме такива колопачове, охлаждащи лепенки, но само че качих в Инстаграм, още преди това вие ми посъветвахте да взема. И сега много жени ми писаха и реално купи Георги. Ето тези. И тъй като много жени ми писаха, мисля да я сложа. Обаче имаше една жена, която ми писа, че нейното бебе не е реагирало добре към тези лепенки. Било почнало да плаче повече. Сложих си. Сложих си малко да видя какво ще е чувството с тази лепенка. Ето така мъничко отрязах да я видя как ще я усещам. То си е като някакво гелче с мента, според мен, защото ми мирише на мента, честно казано. И сложих тук, защото нали, тук тестваме млякото, колко е горещо, така че може би е чувствителна зона и да видя как ще ми се чувства моята кожа, преди да сложа на нея. Да, това реших да направя, да тествам колопачовете. Реално не е чак дори толкова студено, може би ако се държи в хладилник, ще се изстуди повече, но сега купени така съвсем леко охлажда, приятно е чувството за сега. Ще видя в последствие дали ще има някакво зачервяване, някакво щипане, нещо, преди да се сложа на нея. Не че нямам доверие, просто това е едно негативно мнение. Нали знаете, хората винаги сме склонни да вярваме на по-лошото, за съжаление. Но защо реших да взема? Защото докато я хранях, тъй като захвата ми идва там точно където е оботканото, сякаш я боли мястото и тръгнало да се подува, зачервява, което е нормално. Майка ми като медицинска сестра ми е казала, че това е знак, че ваксината си върши работата. Но да, взехме, ако има нужда да я сложа. И така, може да се забавлявате с моите будости. Но това е положението.
Така, страх лози пази. Аз винаги съм от този принцип. И пак ще да забравя, но този път сетих. Спагетите се получиха уникално вкусни. Препоръчвам за ръце, ако искате пробвайте, направете си ги. Аз утре пак ще хапвам същото. Защото хем ви засища достатъчно, хем не е супер калорично, като имате предвид, че това ви е в този случай основното ми ядене за днес. Аз друго почти няма да ям. Гъбите са си доста полезни по принцип за много неща, може да прочетете. И аз съм решила напоследък да засиля приема на гъби. Защото още като бях време много ми се хапваха, но имаше противопоказни мнения и аз като ми хареса нещо да го ям, мога да го ям в промишлени количества и всеки ден в продължение на дълъг период от време. Затова тогава не си позволих да се подам, но сега ще си наваксам и с приема на гъби. Някой ден ще си наваксам и с приема на сън, за да ви бъда по-адекватна в видеята. О, да, и имате промокод от мен, който си важи постоянно за красива жена. Тези витамини, които приемам за коса, за кожа, приемам и стрес. Тези, които са против стрес, защото имам нужда. Георги приема енергийните и е много доволен, защото в тях има таурин и кофеин, на него таурина му помага и за главата, така че му помагат тези витамини, като започнаха да се наструпват. Ден и 20, имате 20% отстъпка с моя промокод на латиница Ден и 20 в сайта на красивата жена. Витамините на Ivy Bears. Добро утро, отрядам в любимото ми място за снимане, докато малката спи в хола. Тук ми е удобно, защото мога и така да направя. И ръцете да са ми свободни, да си ръкомахам, докато си говоря, защото аз съм хората, които доста го правят това. Започнах да използвам пачове под очи, пачове за очи, съжалявам. Да, като цяло даже искам да си поръчам една маска на Yengis, мисля, че така се казва. Гледам, че доста хора я използват и с нея се преспива през цялата нощ. Може би споделите дали имате мнение за нея. Аз ще се поинтересувам да си я поръчам, защото гледах на Вероника Ронси, беше качила в Инстаграм видео как я използва и ефекта след нея и изглеждаше вау. Така че мисля и аз да си взема. Малката през нощта беше спокойна, за щастие, даже за първи път от първите дни вкъщи насам успяхме да спим в спалнята. Всички заедно. Чак не е за вярване. Защото тя тази стая не я харесва. Не знае, но поради каква причина в спалнята най-малко спи. Тук изобщо не съм пробвала, защото няма как аз да стана до нея. Кошарата е с преграда, тя още е малка. Поред мен да е слава в тази кошара. И да, успяхме да спим в спалнята. Да не повярва човек. Беше приятно. Иначе сутринта си стана в 5 часа, хапна си и после пак си продължава да спи. Не е вдигала температура, за което се радвам. И днес качвам giveaway в инстаграмът ми с фотографката, която дойде до вкъщи да й направи фотосесията. Така че ако искате, ако скоро ще раждате или имате новородено, може да се включите да си спечелите фотосесия за новородено. В домашни условия я прави фотосесията, което е супер удобно, защото по принцип тези фотосесии се правят на много ранна тяхна възраст. По принцип някой казва до 10-я ден, други до 15-я ден, нашата беше на 16-ти ден. Така се получи, но снимките си станаха пак страхотни. Исках да изчака максимално докачването на тези снимки, но тъй като вече тя активно участва в влоговете Елизабет и така и най-вероятно ще е занапред, защото такива моменти като този, в които аз да мога да застана и така да си снимам и тя да спи или Георги да я гледа, са по-минимални, защото дори като спи аз я гледам да се наблюдавам. Сега просто той има възможност да стои при нея в другата стая, тъй като покрай ситуациите, които се случиха, той се налага да започне по-така сериозно да се занимава отново с търговия на фондовата борса, с акции и валути, което е свързано с много стоене пред компютъра, много следене на цифри, много пресмятания, много внимание, много напрежение. Така че неговата работа сега е засилена, при което аз още повече ми се пада да нямам възможност да я оставя, за което аз нямам проблем, просто обяснявам защо в някакви моменти ще я виждате често с мен, както вчера докато готвех.
Искам да отидем до този магазин в Пловдив за слингове и бебеносене като цяло. Мислех днес да отидем, обаче сега видях, че отваря в 9 часа. Вече е 9 и малко и не ми се иска така. Пожелите, утре ще отидем още в 9:00 някъде да сме там, да хванем възможно най-ранните и най-така по-адекватни часове за стоене навън, защото Пловдив наистина е много топло. Така че ще ви взема с нас и няма да хъбя време, за да мога утре да ви снимам за бебеносенето. Сега, докато малката се люшка на люлката, която беше подарена от Сузи, и съм изложила картите ето по този начин. И е много интересно да ги гледа. Точно това нещо, мекия тип карти, които купихме от Хиполент и ви ги показах в миналия влог, това е едно от най-интересните неща. И дранкулката на същата марка и така черно-бяло ли, хваща и много повече окото и с всеки един ден става все по-интересно. Чак ми е забавно да я гледам как се ги наблюдава и се чудя какво ли си мисли. Какво ли си мисли в този момент. Той е там на дивана. Обаче, можеш да минеш, давай. Не бе, това е новото. Георги, сега искаме да сменим чорапчето OLED на Елизабет. Аз не знам колко в влога ви съм споменавала за този OLED чорап, който взехме, който и отчита пулса и нивото на кислород. Слагаме го през нощта. Дори леко да се размести, веднага се включва аларма, което е доста успокоително за мен. Така успях да спя по-спокойно през нощта с нея. Обаче сутринта, като изменях памперса, тя се напишка, след като бях махнала памперса, следователно си потопи краката в пишкането, изпусна ги и общо взето чорапчето беше на крака, следователно е за смяна. Хубавото е, че в целия пакет с чорапчето имате първо два размера чорапчета, по-малък и по-голям, и имате и за лявото и за дясното кръче, така че сега ще сложим това, което е за дясното кръче, да се зареди и да си ползва на дясното кръче вече чорапче. Пробвах по-големия размер, но още идва голям, така че в бъдеще ще го използваме него. И така, скоро почва да и писва люлката обаче, така че ще трябва да я взема. Ето, чувате. Вниманието й се задържа за кратко и вече и писва, иска смяна. Вече не си вкъщи, малката заспа, че пак бях почнала да става раздразнителна. И естествено тя като е раздразнителна и аз ще съм. Но успяхме да се преспим след този телефон. Мога ли тук да го закрепа да стои? Дали ще стои? Намерих си ново място за стояне на телефона. Даже перфектната височина. Вау! Така, както ви снимах, бяхме до този център за бебеносене и реално се казва Koala Baby. Значи съм била права. Защото марката на ергономичната раница или хибридна раница, казва тя, е и стара. Сега ще ви покажа. Имаме си и турбичка. Жената беше изключително мила, готина и тя си има момиченце на годинка и няколко месеца, забравих месеците. Имаме си гаранционна карта. Обясни ни всичко, показа как се слага. Даде ми аз да пробвам, има кукла бебе, с което да се пробва. после може и с вашето да пробвате да сложите там на място. Ето така изглежда кутията. Тъй като си поговорихме, че реално тази на Ergo Baby не е най-добрият вариант. И аз го усещах, че нещо не е както трябва, защото има едни заключалки, които идват ето така тук и един вид пристягат към кръста на бебето, което го кара да стои малко по-изправен самия кръст на малкото бебенце, а те хубаво кръстчетата, гърбовете да се името така, нали, по-извити. Така че ето това е. В случай аз съм извадила, тъй като се опитах да сложа малко вкъщи, но беше топла от мен и не беше никак комфортно, да успях да я преспа на леглото. Ето, тук имате опътване, като тази хибридна раница става и за доста по-голямо бебенце. Става от много маничко, от сантиметри 50 до 62. След това можете от 62 до 80 см бебе и след това от 80 до 98 см бебе. Имате си подробни опътвания как да я закачате. И сега ще ви покажа и нашата, какво точно представлява. После това ще го разгледам аз, не че това не ми показва на място. Ето е нашата раница.
Като ето тук са ви лепенките, където се наглася. В случая ние сме на първия етап, защото още не сме гимнали тези 62 см. Но трябва да я следвам. След това са на жълтото, на синьото, всичко си е в цвят. Ето така, това се слага на кръста ви. В случая този етикет е от вътрешната страна. Тези идват от така. Това си го закопчавате така. Нали, представете си, че съм права. Закопчава се. И точно на Ergo Baby ето тези неща, които се връзват така. Къде ми отиде? Нещо съм хванала грешно, но ето това ми трябва дългото. Ето така. Това, в принцип при Ergo Baby се закопчава ето тук. Горе. И точно това закопчаването горе създава напрежение на кръста на бебето и го натиска да е по-изправен. Докато тук в случая се закопчава ето тук отдолу. Минава едното, като пак са отзад на хикс самите през рамки. Минава едното. И тук, малко съм ги оплела, минава другото. Ето така. И се закопчават едно с едно. От таква граница. Оплетох се. Ето така. Къде ми избяга? По-лесно е с бебе. Така, минава другото. Закопчавате. И ако искате да стягате, просто издърпвате. И става много лесно. И така се стяга, при което бебенцето се застава в ето такава. Това е качулка, която може да се сложи. Ето тук някъде май се закача, може и така за малко. Ако прямо се спи, вас каза жената да ви дава повече опора, иначе си виси ето по този начин. Трябва да виждате дали мога да я прибери отвътре, ето така примерно. Също може. Я да видя. Може и да се свали. Ето, с тик-так копчета. Супер. Разваля визията. Ако не ви трябва. Ето така. Бебето си застава. Тук му е дупенцето, кръчетата. Може да се разпъне, може да се събере. Общо взето опции колкото искате. И така детенцето е в една такава по-естествена поза и по-приятна за него. Това е на тази марка и ми изглежда много по-добре и смятам, че Елизабет ще се чувства по-добре. В тази хибридна раница може да се носи по 2 часа някъде. 2-3 часа, след това трябва да се даде някаква почивка, нали? И после пак може да се носи, защото точно, че позата е по-естествена. Така, това е по-новото от днес, иначе сутринта... помислих, че се събудила. Сутринта разходихме Лейди, после ходихме до Starbucks, тъй като аз имах да снимам малко там. Много готина чанчика, между другото. След това... Какво правихме? Тръгнахме да ходим към центъра за бебеносене, който се намира в Кичука в град Пловдив, не този, който аз намерих в Google. Като напишете Koala Baby, ще го намерите и вие. По принцип бях ви снимала едно друго видео още пред магазина. Затова и така започнах, че ето не съм объркала името, защото в него, но ще го видите, тъй като там говоря много разпиляно, защото още не съм се събудила и бях доста разсеяна от факта, че в колата малката се разплака при изваждането от бебешкото столче, нещо я подразни и аз се притесних супер много, защото не знам къде я боли и дали нещо има, дали всичко е наред и тя не може да ми каже и като не искаше да се успокои се побърпах. Даже ме тръгнали да ходим към болница, защото просто аз съм паника абсолютна. Но викам, сега ще я нахраня и като нахраня тя ще се успокои, въпреки че яде почти час по-рано. Но реално да, успокои се и нищо и няма, доколкото видимо, нали, нищо и няма. И температура няма. Така че надявам всичко да е наред, просто да съм се паникьосала излишно и не е нещо малко да я подразнил. Няма търпение да порасне и да може да говори. Мисля. Въпреки, че ще ми липсват тези моменти, въпреки, че ще ми липсват много, но нищо. Така, съседите отново се включват с техния оркестър. Важно, че всичко е наред. Взехме раница, а цената на тази хибридна раница беше 270 и няколко лева, но с точно ще ви изложа, защото бързахме и не... Жената каза, изчакайте само да загрее апарата, да изкарам касова бележка, ние бързахме и не я взехме. Но тя каза, че гаранцията важи без да чакаме касовата бележка. Така че, да.
Какво направих? Поръчах си още една. Днес така и не ми върви да снимам много за влога, тъй като сме в скок на растежа, се оказа, и е много кисела. Много е кисела. И направо е ужас. Но в същото време се смее. И общо взето сме на двете крайности. Или ще се усмихваме, или ще сме кисели. Говоря в множествено число. Почна да бъда яска тези хора. Сега Георги я храни. Аз съм тук в спалня, за малко да постоя при Лейди, защото тя си е легнала на леглото и да не стои сама. Сега ще вляза да я разгледам в Зара, тъй като гащите са и окасяли. И не знам дали го казах в влога по-напред, не помня, но ако има някоя бременна жена или майка на малко бебе, по-малко от Елизабет, ще сортирам тези дни, ако имам време, дрежки, които няма да изстават. Има и много ромпери, бодита, панталонки. Те искам да ги подаря, защото са чисто нови. Много хора казват, пази ги за второ дете, обаче това ще... Аз искам да имам второ дете, но ще е поне след 2 години. Пък и не се знае момиче ли ще е, момче ще ли е. Няма къде да ги съхранявам така или иначе. Така че най-доброто решение в момента е да ги подаря, защото така хем ще помогна на някой, хем няма да ги хвърля, защото аз мръзна да хвърлям дрехи. Така че да, но който да се свържи с мен, да се въоръжи с малко търпение, защото ми е много трудно с организирането на такива неща и намирането на такова време, спокойно да хвана и да го свърша, защото има моменти, в които тя спи и аз лягам да спа с нея, за да мога да си почина и аз малко. И така, общо взето. Така смятам и да приключа тази седмица този разхвърлен влог. Надявам се следващите влогове да са по-подредени и този все пак да ви е харесал и да съм била максимално полезна с каквото и да е било. Благодаря, че бяхте с мен това видео. Ако имате въпроси или мнение за каквото и да е, може да ги споделите в коментарите. Ако ви е харесало видеото, да ударите по един лайк, ще съм ви много благодарна. И разбира се, ако не сте го направили, да се абонирате за моя YouTube канал, като натиснете бутона subscribe и камбанката и да ме последвате в моя Instagram профил Деница Василева 1991. Благодаря ви, че бяхте с мен това видео. До скоро, лека вечер или прекрасен ден!